Всички знаем, че образователната система в България е доста често критикувана. Дори мразена. И всички знаем кой е главният виновник за това. Абе, все ние сме виновни, да, добре. Но нека не се занимаваме с глупости, Какви глупости, бе? а да обсъдим реалните проблеми и дали имат решение. Атрактивните методи за обучение на учениците са от изключителна важност. Нашите застарели традиционни педагогически методи не позволяват такъв подход и ограничават възможността за интерактивното обучение и развиването на критическото мислене. Деца, днес ще учим тригонометрия. Когато един корен има 580 корена. Брат, нищо не виждам. Брат, какво говори тая, бе? Пушивам днеска. Кога стигнахме там, what the fuck? Домашната работа е от 1 до 58 задача. Решението на този проблем е доста елементарен. Просто учителите трябва да си предават материала по-интересно. Това е. Често срещан проблем е също недостатъчната подкрепа към учителите. Все пак и те са хора и те заслужават нужното уважение. Те често са притискани от ръководството, от ученици и рядко нещата са в техен интерес. Ученици, от утре вече не можете да внасяте храна в училищната сграда. Забранено е. Пусната ни е заповед. Моля ви, не си позволявайте да я нарушавате. Тук решението е просто уважение. Нека ние като ученици да уважаваме нашите учители, понеже те седят по цял ден прави и се мъчат да ни научат на нещо. А когато ние ги злепоставяме, не ставаме по-големи, не ставаме по-готини, просто правим техния живот по-гаден. Защо МОН ни пуска толкова сложни програми? Какъв е смисълът на това, като ние без това няма нищо да научим, когато е твърде много информацията и когато вече се побъркаме на края на годината? Какъв е смисълът? Добре, защо имаме 27 произведения за тази година? Това нормално ли е? Че какво? Малко ли са, бе? Ама ние сме взели само 3! То не може да се смогне на този материал. Как така 3, бе? То това си е ваш проблем, никакво да направим. Много ясно, че е мой проблем. Да, добре. Мисля, че важната поука, която може да се извадите от това видео, е, че просто трябва да сме по-човечни. Да се уважаваме, това е най-важното. И... Я да провериме. Браво е! Браво е, Филипс! Браво е! Браво е!